Ще ви покажа как да си направите разводка от тръби и прес части за външна чешма. Тази, която видите в момента, е стара радиаторна плътникована тръба, която ще е пукнала при замръзване на водата поради неизточване на системата през зимния период. Необходимите в случая части са една бърза връзка за рязаната плътникована тръба, няколко прехода, едно коляно за запресоване, както и 1-2 метра тръба и, разбира се, канелка. За старата тръба се реже до здрава част. Използва се бързата връзка, за да се получи резбова част. Предварително на нея може да си монтирате преходите, както и канелката, така че всичко да е готово. Изрязвате си тръбата, монтирате бързата връзка с навития на нея преход, определяте си височината и дължината на тръбата. С пресови инструмент запресовате. Което отнема много малко време. И накрая това е готовия продукт. Като частите плюс тръбата струват около 150 лева, а машината е под наем. Гаранцията от производителя е 10 години.